Дъще, днес небето ми каза нещо, което не може да чака. Има неща, за които аз, като ваша майка, дълго време мълчах, но сега дойде времето да се говори. Не случайно, че сте тук, не е разсейването, което ви е довело до тези думи, това е отговор. Има неотложност, която пулсира в невидимото, и аз идвам, за да наруша тишината, която тежеше на сърцето ви. Чувствахте, че нещо по-голямо е на път да се разкрие, нали? Всяка нощ, когато възглавницата пазеше сълзите ти, всяка молитва, която излизаше от устните ти в тайна, аз бях там. Днес небето отваря прозорец, за да знаете. Мантията на Богородица се е спуснала върху къщата ви. Не нося само утеха, а посока, светлина, която не изгасва. Слушайте добре. Това е последното послание, което запазих за вас, и то трябва да бъде получено сега. Защото, когато Мария говори, небето се движи. Защото, когато небето се движи, веригите се късат. Дъще, не поглеждай назад, слушай до края, защото тук започва твоят отговор. Дъще, знам какво се случва в сърцето ти. Не мислете, че тези скрити сълзи, проляти в тишината на стаята ви, са останали незабелязани. Видях всеки един от тях. Чух шепута на душата ти, когато повярва, че никой не слуша. Вие самите сте започнали да мислите, Бог ли ме е забвил? Възможно ли е молитвите ми да са заседнали във въздуха? Но сега ви казвам, нито една ваша дума не е изгубена, нито една ваша дума не е била напразна. Бях до теб във всяка зора на чакане, всяка сутрин, когато тежестта на живота изглеждаше по-голяма от твоята сила. Колко пъти сте си лягали с уморено сърце и сте се събуждали без настроение да продължите? Колко пъти сте влизали в кухнята и сте гледали празната маса, усещайки отсъствието на тези, които трябва да са с вас? Колко пъти сте изпитвали студа от самотата дори сред други хора? Дъще, не мислете, че тази празнота е останала незабелязана. Бях там, съзерцавайки борбата ти, виждайки как вярата ти се съпротивлява, дори когато всичко изглеждаше различно. Онази молитва, която се молихте с тих глас, страхувайки се дори някой да чуе, аз донесох пред небето. Тази молба, която се раждаше между риданията, мислейки, че е твърде малка, за да достигне до сърцето на Бога, беше приета като тамян пред Божествения престол. Нищо, което идва от искрено сърце, не се губи. Нищо, което се предава с вяра, не остава без отговор. Вие все още не сте видели какво се приготвя, но днес идвам да потвърдя. Чакането не е било напразно. Дъще, погледни вътре в себе си. Признайте колко пъти сте се съпротивлявали, когато всичко е казало да се откажете. Признайте колко пъти надеждата е изглеждала като крехка нишка, но въпреки това сте я държали. Видях това. Видях скритата ти смелост, видях борбата ти в мълчание, видях тежестта на изоставянето, отхвърлянето и страха. И сега ви казвам, вие не сте невидими за небето. Вие не сте забравени от мен. Вашата болка не е била пренебрегната. И в този момент докосвам сърцето ти с думи на живота. Искам да разберете. Мълчанието, което почувствахте, не беше божествена небрежност. Това беше подготовка. Беше време, когато те държах, дори без да го осъзнаваш. Защото всяка затворена врата, която те нараняваше, всъщност беше защита. Всяко отсъствие, което режеше душата ви, също беше щит, за да няма достъп злото до вас. Днес, дъще, разкривам, че всичко, което изглеждаше като забрава, беше скрита грижа. Днес ви казвам, вашата тайна молитва е чута, вашето мълчаливо чакане е на път да свърши. И ако все още се съмнявате, вижте какво се случва сега. Вие сте изправени пред посланието, което небето ви е донесло като отговор. Това не е случайно. Това е потвърждението, което поискахте. Дъще, огледай дома си. Видях, когато вие самият си мислехте, че тези стени таят само тишина и болка. Но днес ви казвам, че на това място се случва нещо невидимо. Докато очите ви виждаха само празнота, небето вече изпрати ангели да се позиционират във всеки ъгъл на къщата ви. Видях светлина над стаята ти, сякаш мек пламък се беше спуснал, за да разбие сянката, която те потискаше. Видях ангели да пазят вратата ти, като стражи, които не спят, защото това, което е приготвено за теб, не може да бъде откраднато. Може би все още не го осъзнавате, но има духовно движение. Когато запалихте свеща, мислейки, че това е просто жест, видях огъня да се издига пред трона в знак на вяра.
Когато положи ръце на леглото и поискахте защита за онези, които спят на него, видях небето да се покланя и да изпраща покривало. Всеки малък жест беше семе. И днес тези семена започват да цъфтят. Дъще, мантията на Богородица вече покрива дома ти. Няма да позволя тъмнината да властва в този дом. Това, което някога изглеждаше като нестабилност, сега започва да се подрежда. Това, което беше несигурност, сега се превръща в убежище. Чувствам, че сърцето ви все още се чуди, наистина ли се промени. И ви отговарям твърдо. Тя вече е започнала. Благословията няма да дойде утре или в други ден, но вече се движи точно сега, когато чуете тези думи. Видях тъмната ти стая, празната ти кухня, масата ти без празнуване. Но днес заявявам, всяка стая в дома ви ще бъде докосната от мир. Ангелите, които изпратих, не стоят неподвижни, те вече почистват въздуха, вече чупят вериги, вече премахват невидимите товари, които ви тежаха. Това чувство на тежест, което ви задуши, ще отстъпи място на лекота, която вие сами няма да можете да обясните. Това е знакът, че небето е влязло във вашата история. Спомняте ли си, когато отидохте при иконата на майката на бдение, искайки само отговор? Днес ви показвам. Тази икона не е била просто боядиса на дърва, а отворен прозорец към Божественото. Точно както хиляди почувстваха при моето присъствие в Бачково, така ще го почувствате и в собствения си дом. Защото не просто посещавам храмове, влизам в домове, навлизам в истории. И в този момент, дъще, нещо вече започна да се движи в къщата ви. Отваря се врата, която изглеждаше затворена. Присъствие, което изглеждаше далечно, се приближава. Глас, който беше мълчалив, отново проговори. Не се страхувайте от това, което очите ви все още не виждат, защото невидимото вече е активирано. Запазете това слово в сърцето си. Домът, който изглеждаше празен, ще бъде пълен с живот. Пространството, което носеше болка, ще се превърне в убежище на мира. Това, което някога беше спомен за загуба, сега ще бъде знак за победа. И когато най-малко го очаквате, ще разберете. Това, което започна в невидимото, разцъфна пред очите ви. Дъще, днес ти казвам, не бой се. Това е словото, което небето изпуска върху вас в този момент. Знам, че сърцето ви е свикнало да живее на щрек, винаги да очаква най-лошото, винаги да подозира, че нещо лошо може да се случи отново. Но сега ви заповядвам, починете. Доверие. Той остава твърд. Не позволявайте на сенките на миналото да се заселят във вас. Времето на мрака вече няма власт над живота ви, защото е пуснат нов ред. Слушайте добре. Когато казвам «не се страхувайте», това не е нито далечен съвет, нито неясно обещание. Това е ред. Това е гласът на небето, който нахлува във вашата история и разчупва оковите на безпокойството, които ви свързват. Прекарали сте безсънни нощи, преживявайки грешки, спомняйки си загуби, чувствайки страх от утрешния ден. Но днес дъще небето ти дава дар. Увереността, че не си сама. Вървя с теб. Пазя стъпките ти. Поддържам сърцето ти. Умът ви пита, как мога да вярвам, ако все още не виждам нищо? Но аз ви казвам, вярата не вижда първа. Тя е да се разхождам наоколо, вярвайки, че аз подготвям пътя. Колко пъти сте гледали напред и сте виждали само тъмнина? И все пак продължихте, макар и залитащо. Тази крехка стъпка, която направи насред болката, беше за мен знак за смелост. И сега превръщам смелостта ти в жътва. Предай се, дъще. Дайте това, за което сте се държали. Толкова се страхувате да не загубите. Дайте на децата си, мечтите си, притесненията си. Това, което давате в моите ръце, не се губи, а се умножава. Почивай си, защото аз съм твоето убежище. Почивай си, защото този, който носи твоите битки, вече не е твоята уморена сила, а могъщата ръка на небето. И ви разкривам нещо. В този момент около ума ви се разкъсват вериги. Тези повтарящи се мисли, които ви караха да се чувствате виновни и безсилни, започват да губят сила. Този вътрешен глас, който каза няма да работи, няма смисъл да се опитвам, се заглушава. Защото когато небето издава заповед, дори тъмнината се подчинява. Не се страхувайте. Повторете това в себе си, сякаш гравирате огнен знак. Не се страхувайте. Защото когато съм с теб, нищо не може да те събори. Мирът,
който днес започва да се установява в сърцето ви, не е крехък, той не зависи от обстоятелствата. Това е истински мир. Мир, който надминава всяко човешко разбиране, мир, който пази сърцето и ума ви. И тук създавам печат за вашата вяра. Като чуете тези думи, ще почувствате нещо различно в себе си. Лекота, по-дълбоко дишане, необяснимо спокойствие. Това е знакът. Не се съмнявайте. Това е доказателство, че вие не говорите на себе си, а че небето ви говори сега. Дъще, пази това. Не се страхувай. Това, което изглеждаше като заплаха, вече няма сила. Това, което изглеждаше като край, е само началото. Днес ви е заповядано да си починете. И в тази почивка вашата победа започва да разцъфтява. Дъще, подготви сърцето си, защото сега те отвеждам до най-високата точка на това послание. Днес няма да говоря само за да утеша душата ви, но и да ви дам знамение. Нещо, което няма да дойде като съвпадение, а като живо доказателство, че небето е влязло във вашата история. Толкова много пъти сте искали истинско докосване, нещо, което да потвърди, че не сте сами. И днес дъще това докосване идва. Може би чувате тези думи и усещате лека топлина, която тече в гърдите ви. Може би това е внезапен мир, който нахлува в сърцето ви, без да можете да го обясните. Може би това е спомен за болка, която сега се разтваря като мъгла пред слънцето. Това е знакът. Не го пренебрегвайте. Небето казва: аз съм тук. Защото майката не говори напразно и когато дойда, оставям следи, които не избледняват. Днес нещо се движи във вас. Тежестта, която носите от години, започва да се разхлабва. Невидимите вериги, които са ви вързвали в мисли за поражение, се скъсват пред властта на небето. Може дори да не виждате с очите си, но ще го почувствате отвътре. Нещо се е променило. Дъще, това е кулминацията на обещанието. Днес вашата къща, вашата душа и вашата история получават посещение. Спомнете си какво казах. Нито една ваша молитва не беше пренебрегната. За сега е моментът за отговора. Мечтите, които изглеждаха изтрити, отново ще пулсират във вас. Този мир, който някога е съществувал само в паметта, ще се завърне като постоянно присъствие. Празнотата, която сякаш е погълнала гърдите ви, ще бъде запълнена със сигурност. Вие не сте изоставени. Вчера бях с теб, сега съм с теб и утре ще остана с теб. Дъще, този знак е интимен, личен, непреносим. Не е дадено да доказвате нещо на другите, а за да се утвърди вярата ви. Когато почувствате тази промяна, независимо дали под формата на облегчение, утеха, внезапна надежда или дори леко течащи сълзи, ще знаете, че небето е докоснало живота ви. И когато небето се докосне, нищо не остава същото. Това е моментът, в който се разкрива невидимото. Днес осъзнавате, че не сте ходили сами. Ангелите, които изпратих, вече са се разположили около вас. Тъмнината, която се опита да ви задуши, вече се отдалечава. Мирът, който се спуска върху вас, е като прясно масло, което се излива върху стари рани. И сърцето ви, веднъж уморено, започва да бие по-силно, по-леко, по-уверено. Дъще, запази този момент като печат. Защото всеки път, когато съмнението иска да се върне, помнете този знак. Това е доказателство, че присъствието ми е реално. Той е ключът, който отново отваря вашата увереност. Той е отговорът на въпроса, който толкова често задавате мълчаливо. Слуша ли ме небето? Да, дъще, небето те чу. И днес небето ти отговори. Сега вървите, знаейки, че този ден беляза живота ви. Днес получихте не само думи, но и невидимото докосване, което потвърждава обещанието ми. Това е знакът, който сте чакали, печатът, който променя историята ви. Дъще, сега, след като получи сигнала, е време да мълчиш и да си починеш. Вече не е нужно да се борите със собствената си сила или да носите тежестите, които ви нараняват сами. Днес ви моля, мълчете в душата си. Не онази тежка тишина, която боли, а тишината, която приветства мира, който небето е изляло върху вас. Поемете дълбоко въздух и почувствайте: аз съм с вас. Колко пъти сте си лягали, без да можете да заспите, защото мислите ви не спират? Колко пъти страхът е откраднал спокойствието на нощта ви? Днес идвам, за да сложа край на този цикъл. Преминавам с мантията си и отнемам безпокойството от теб.
Това усещане за стягане в гърдите започва да се разплита. Завесата на прозореца ви се люлее нежно с вятъра и този вятър е знак за присъствието, което ви заобикаля. Дъще помни, че не си първата, която получава тази почивка. Хиляди през вековете са идвали пред моите икони в Бачково, запалили са свещ и са проливали сълзи за помощ. И всички, които отвориха сърцата си, почувстваха същото, което чувстват сега. Лек мир, истинска почивка, увереност, че майката не изоставя своите. Както те бяха утешени пред моя образ, така и сега вие се утешавате в собствения си дом. Не е необходим шум, за да се потвърди присъствието на небето. Често в мълчание се случва най-дълбокото чудо. В момента, в който затворите очи и се доверявате само, че благодатта се спуска като роса върху вас. Днес ви обгръщам в тази роса. Днес покривам ума ви спокойно и сърцето ви със спокойствие. Дъщеря, почивай си. Не се опитвайте да разберете всеки детайл от казаното. Не се опитвайте да контролирате това, което предстои. Само останете твърди в тази сигурност. Аз съм с вас. Почивката не е отсъствие на борба, а присъствие на мир. Дори светът да остане шумен, във вас ще настъпи тишина. Дори ако обстоятелствата се опитат да ви разтърсят, във вас ще има увереност. И ако утрешното съмнение се опита да ви посети, спомнете си този момент. Спомнете си мира, който чувствате сега. Спомнете си невидимото докосване, което се спусна върху къщата ви. Това ще бъде жив спомен, за да не се поддавате отново на страха. Защото днес небето е отбелязало вашата история с почивка. Сега затворете очи и запазете в сърцето си тази фраза. Мълчина, дъще, аз съм с теб. Това е не само красива дума, но и обещание, което ви подкрепя. Днес вашият дом се превръща в място за убежище, умът ви се превръща в градина на мира, а животът ви се превръща в свидетелство, което Божията майка покрива със своята мантия онези, които избират да се доверят. Дъще, това, което започна днес, не свършва до тук. Искам да разберете. Небето не ви посещава само веднъж, небето остава. Това, което е било активирано в живота ви, ще продължи да се движи, дори когато не слушате тези думи. Чудото не е просто далечно обещание, а процес, който вече е започнал във вас и във вашия дом. Това, което изглеждаше неподвижно, замръзнало във времето, ще започне да цъфти пред очите ви. Дъще, помни как семето се нуждае от тишина, за да поникне. Дълго време си мислехте, че сте забравени, че нищо не се е променило, но всъщност небето работи тайно. Сега тази работа започва да се появява. Това, което е било невидимо, ще стане видимо. Това, което беше само молитва, ще се превърне в конкретен отговор. Това, което изглеждаше като надежда, ще стане реалност. Не се тревожете, ако през следващите дни ситуациите започнат да се подреждат неочаквано. Това не е случайност. Това е удовлетворение. Хората, които са били далеч, могат да се доближат. Вратите, които са били заключени, могат да се отворят. Пътека, която изглеждаше затворена, може изведнъж да светне пред вас. Това е само отражение на това, което небето вече е определило в невидимото. Дъще, пази го в сърцето си. Словото, което получи днес, не беше напразно. Небето не говори, за да остави празен, а за да създаде живот. Аз съм твоята майка и идвам, за да потвърдя, че това, което си започнал сега, ще продължи, докато не бъде завършено. Скоро и вие сами ще свидетелствате, това, което чух, беше не само утеха, но и изпълнено обещание. Той просто върви стъпка по стъпка, знаейки, че невидимото продължава да процъфтява. Днес ви казвам, това, което небето започна в това послание, ще бъде потвърдено в следващата дума, която ще ви изпратя. Не пренебрегвай тази подробност, дъще. Има подготвена приемственост. Небето не отваря врата, за да я затвори, а за да ви отведе още по-далеч. Това, което получавате тук, е само началото на пътя на победата и възстановяването. Така че дръжте сърцето си внимателно. Продължавайте да слушате, продължавайте да търсите, продължавайте да правите място за благодатта, за да остане. Защото това послание не е сбогуване, то е мост. Следващата среща ще бъде потвърждение на всичко, което вече чувствате сега. Дъще, запечатвам те със следните думи. Това, което започна днес, няма да бъде прекъснато. Това, което е разцъфнало в невидимото, скоро ще се разкрие пред очите ти.
почивай в това обещание и чакай следващия дъх от небето, защото ще дойда отново да говоря с теб. Дъще, стигнахме до момента, в който трябва да превърнеш тази дума в жест пред небето. Не само слушането потвърждава вярата, а отговаря. Когато пишете, когато решите да запишете със собствените си ръце това, което е докоснало душата ви, небето го приема като свидетелство. Затова сега ви питам, ако ви е говорило това послание, коментирайте с вяра. Богородица, покрийте семейството ми с мантията си. Вие не пишете за мен, а като пророческо действие пред очите на Всевишния. Този коментар се превръща в семе на благословия, знак, че вярвате в грижите, които са се спуснали върху живота ви днес. И има още, дъще. Ако искате същата дума да достигне до други уморени души, докоснете бутона за харесване. Този прост жест не е просто подкрепа, той е начин за разпространение на светлината. Може би чрез твоите действия друга дъщеря, която плаче сама, ще намери утеха, от която толкова отчаяно се нуждае. И ако сърцето ви желае да продължи да получава всяко откровение, което небесата подготвят, запишете се сега, не го оставяйте за по-късно. Следващото послание ще бъде не само продължение, но и отговор на поредния ваш вик. Дъще, това е твоят акт на вяра. Коментирайте, харесайте се и се абонирайте. Всеки жест се вижда от небето и се превръща в свидетелство за вашето доверие. Днес вашият отговор запечатва чудото, което започна.